Ивайло Станчев, бившият на Мира Радева, не издържа и се разфуча пред техни близки познати. Човекът бил бесен, че вместо да се грижи за бременната си нова жена и да чака спокойно раждането на близнаците си, трябва да се занимава с цирковете на доскорошната си изгора Мира Радева. Всъщност социоложката е доста повече от бивша партньорка, защото Иво Станчев живе с нея цели 20 години. И не ревеше през това време. Днес обаче му дошло too much да гледа какви сеири прави Мира по телевизия и радиа, вадейки кирливите ризи от дома им на показ. Аз какво съм виновен, че тази жена изкука и драпа да се прави неизвестна? Тя какво си мисли, че като хупне да обикаля из ефира и да реве как съм я излагал, ще се превърне в всенародна любимка ли, какво ли? Наясно сме, че лоша реклама няма и че Мира иска да се промотира като писателка и певица, но всяко нещо да си има мярата. И да й купят 5 книги повече, да й отидат 20 човека на концертите, дето ги изнася, пак няма да стане Мадона, нали? Всяко чудо е за 3 дни, но тези нейните циркове я излагат. Не я излагат главно, не мен. И това хората няма да го забравят за 3 дни, гневял се Станчев пред близки приятели. Той твърди, че иска цялата тази излагация да престане и всеки да си гледа живота. Без да си пречат и да си правят парчета един на друг. Дали ще го огрее?